Така, готови сме да започваме. Добре дошли в вебинара на тема Adobe Photoshop – как да сложим началото. Аз съм вашия лектор Полина Владова. Наричайте ме Поли, не се притеснявайте. В вебинара ще ви демонстрирам как работи програмата, като накрая на двете упражнения, по които ще работим днес, ще ви дам думата за задаване на въпроси. Когато ви възникне въпрос, запомнете го и го обмислете и накрая ще обсъдим това, което не ви е било ясно в демонстрацията. Първо ще си поговорим за това, какво е Photoshop. Photoshop се използва от фотографи, графични и уеб дизайнери и други. С програмата може да се създават ефекти на снимки и на текст, както виждате в това изображение. Казано с две думи, Photoshop ви дава възможността да пресъздадете визуално вашите идеи. И с това интро сме готови да започваме. Първо може да ви направи впечатление, че моята програма има малко по-различен облик от това, което вие имате вкъщи. Това е така, защото аз използвам версия на Photoshop CS5 Extended. Тази версия използвам днес. Съответно, има много неща в Photoshop, които са еднакви за всички версии на програмата. И за по-новите версии, и за по-старите от тази, която ще разгледаме днес. Например, тук горе се намира лента с менюта. От нея, от меню файл, ще избера команда Open, която е еднаква за всички версии на програмата. С нея отваряме файл. Кликвам на нея и ще избера първия файл за днес – модел. За да потвърдя отварянето, натискам бутон Enter или бутона Open. И ще трябва да изчакам Photoshop да зареди избрания от мен файл и да го отвори. Съответно, файл ще се появи в празното пространство и ще може да го разгледаме. Първо ще разгледаме вляво се намира лента с инструменти. Всеки инструмент в програмата си има настройки, които се намират под лентата с менюта. За всеки инструмент те са различни. За нашия вебинар ще работим най-вече с инструментът четка, бръщол. Ще рисуваме, който се намира ето тук, бръщол, с инструментът Eraser Tool и с инструмента за увеличаване и смаляване на изгледа Zoom Tool или лупата. Също така сега ще разгледаме вдясно така наречения панел с слоевете. В момента нашият файл има само два слоя – модел и фон. Тъй като слоят фон в момента е невидим, под слой модел виждаме сиви и бели квадратчета. Така Photoshop ни показва, че всичко освен съдържанието на слой модел е прозрачно. За да активирам слоят фон, ще кликна вляво на иконката с окото, за да я активирам. След това ще си отворя следващият файл, отново от меню файл, команда Open. Ще избера да си отворя файл Phone. С бутона Open ще го отворя и ще изчакам програмата да го зареди, като тя ще го постави автоматично до отворения вече файл. След това ще кликна на отметката с първият ни файл и целта е да пренесем тези два слоя, модел, който е активен в момента, и фон. Когато слоя е активен, става син.
да ги пренесем в другият файл. Как се прави това? Първо трябва да маркирам двата слоя. Задържам бутона Control и ще кликна на другият слой, за да го маркирам. След това ще избера инструмента за местене в Photoshop Move Tool. Той се намира най-горе в списъка с инструментите. Кликвам на него и ще кликна в самото изображение, ще задържа и ще почна да местя съдържанието на файла. Ще го провлача до другият файл и ще пусна бутона на мишката. И така вече двата слоя са в новият файл. Тъй като съм готова с този документ, мога да го затворя от хиксчето горе вдясно. Няма да запазвам промените, затова ще дам опцията Не. След това искам да променя размера на двата слоя едновременно. Как се променя размер на слой? Отивам в меню Edit и ще си избера команда Free Transform. Искам да трансформирам двата слоя. Трябва обаче да направя така, че пропорциите да бъдат запазени при трансформирането. Това се прави с този бутон, който се казва Maintain Aspect Ratio. Запази пропорциите. Сега ще кликна върху някоя от точките на четирите ъгъла и ще провлача мишката, за да увелича размера. Колкото преценя. Когато съм готова, потвърждавам трансформацията с Enter или с бутона с отметката. Ще изчакам Photoshop да я приложи трансформацията. И сега ще кликна само на горния слой, който е модел. Ще направя копия на този слой, което ще бъде 1:1 с текущия слой. Как се прави това? Ще си дам десен бутон върху самия слой и ще избера команда Duplicate Layer. Photoshop автоматично добавя името Copy към името на слоя. Потвърждавам копирането с Enter или с OK. След това с инструмента за местене ще преместя надясно копирания слой. След това отново ще дам десен бутон върху копието и ще избера отново команда Duplicate Layer. Photoshop автоматично кръсти новия слой с името Модел Копие 2. Потвърждавам с Enter или с OK и с инструмента за местене ще преместя надясно второто копие. След това, тъй като фонът зад модела се вижда само в лявата част, искам да го трансформирам така, че когато го активирам, да дойде до най-десния край на изображението. Отивам в меню Edit и ще си избера отново команда Free Transform. С мишката ще кликна и ще провлача надясно, така че да оголемя слоя. Когато съм готова, натискам Enter или отметката. Изчаквам Photoshop да премести слоя и съм готова вече да настройвам цветовете и така нататък в изображението. Ще кликна на най-горния слой и ще избера инструмента за увеличаване Zoom Tool. Първо обаче ще се уверя, че настройката е на увеличаване на изгледа с плюс. Кликвам няколко пъти, за да си увелича средата на изображението. И сега ще създам нов празен слой, на който ще работя. Това се прави от иконката за създаване на нов празен слой Create New Layer.
ще дам име на новия слой и ще го кръстя коса. Кликвам на името на слоя и написвам новото име. Когато съм готова, потвърждавам с Enter. След това ще избера четката или Brush Tool и ще настроя цвета на четката от това бутонче да бъде чисто бял. С курсора променям цвета. Настройвам си цвета и потвърждавам с OK или с Enter. След това с четката да рисувам произволна форма, тъй като искам да изсветля косата, определени части от нея. Рисувам колкото преценя. И сега трябва да направя така, че този слой да бъде приложен по определен начин върху долните слоеве. Това се прави с режимите на сливане или Blending Modes. Кликвам на стрелката, за да отворя списъка и ще избера режим на сливане Soft Light. Тъй като ефектът в момента е прекалено силен, мога да направя така, че слоя да е по-малко плътен, с по-малка плътност. Това се прави с Opacity или плътност. В момента тя е на 100%, кликвам си на стрелката и с плъзгача давам наляво, за да намаля видимостта на слоя, доколкото процента преценя. Когато съм готова, потвърждавам с Enter. След това си създавам нов празен слой, който ще кръстя също коса. Кликвам на името на слоя, на самото му име и ще го кръстя коса. Потвърждавам с Enter и ще избера отново четката. Отново белият цвят ще бъде активен и ще рисувам с бяло в най-светлите части на косата. След това ще настроя режима на сливане Blending Mode от стрелкичката. Ще избера от списъка опция Overlay. И отново, тъй като ефектът е прекалено силен, ще намаля Opacity, кликвам на стрелката и ще провлача плъзгача наляво, докъдето преценя. Когато съм готова, потвърждавам с Enter. Накрая ще приложа цвят на косата, тъй като вече е изсветлена. Затова създавам нов празен слой и ще го кръстя и него с името коса. Потвърждавам с Enter. И този път ще избера цвят по мое усмотрение от спектъра, който се намира ето тук. С плъзгача ще избера оранжевите тонове. От курсора ще определя колко да ми е ярък цвета и когато съм готова, ще потвърдя с OK. И сега отново започвам да рисувам с четката с избрания от мен цвят на местата, където преценя, че искам да сменя цвета на косата. Когато съм готова, ще приложа режим на сливане Blending Mode, кликвам на стрелката и от списъка ще избера режим на сливане Overlay. Отново ще намаля Opacity, кликвам на стрелката и ще преместя плъзгача според това колко желая да бъде ярък цвета и колко да бъде видим. Когато съм готова, потвърждавам с Enter. И тъй като мога да видя рязката граница на четката, където съм рисувала с нея, ще избера инструмента Eraser Tool, гумичката, който работи на същия принцип като четката.
но с него премахвам информация от слой. Например, мога да изтрия частите, които не желая да останат. И след това мога да се върна с четката бръщол и да ги нарисувам с четката отново, там където преценя. Готова съм с тази част. След това ще взема инструмента лупичката или Zoom Tool и ще увелича още повече изображението към лицето. Ще създам нов празен слой от иконката Create New Layer и ще го кръстя с името уста. Тъй като на този слой ще променям цвета, в случая на устата. Ще си избера четката и този път ще избера плътно черен цвят. Взимам курсора и го провлачвам до черния цвят. Потвърждавам с ОК и с подходящ размер на четката ще настроя така, че да е големята на устата. След това от режим на сливане Normal ще го направя с стрелкичката на Overlay. С четката ще почна да рисувам там, където искам да затъмня. Отново произволна форма. И с гумата ще се върна обратно и ще изтрия това, което не желая да се вижда. Готова съм с тази част. За да видя какво съм направила до момента, да видя цялото изображение в пълен размер, ще избера лупичката и ще натисна бутон Fit Screen при покриване на екрана. След това ще увелича в дясната част и ще направя нов празен слой, който ще кръстя коса 2. Ще си избера четката и с плътно черен цвят ще рисувам върху слоя. Първо ще го настроя на режим на сливане от Normal на Overlay. Ще започна да рисувам с четката, там където искам да затъмня. След това ще намаля видимостта на слоя от 100%, доколкото преценя. И накрая с гумичката ще изтрия това, което е ненужно. След това ще си направя още един празен слой, който ще кръстя отново коса 2. Ще избера този път ярко лилав цвят. Кликвам на цвета и с плъзгач ще избера лилавите тонове, които са между червеното и синьото. С курсора ще определя колко да е ярък цвета и накрая потвърждавам с ОК. Избирам инструмента четка, бръщол, и ще започна да рисувам там, където желая да променя цвета. Отново произволна форма.
ще настроя слоя да бъде с режим на сливане от Normal на Overlay. Ако искам да не е толкова ярък цвета, ще намаля Opacity, видимостта на слоя. И накрая отново с гумата ще изтрия ненужното. След това ще взема лупичката и ще увелича към лицето, изображението. Ще направя нов празен слой и ще го кръстя с името Уста 2. С четката, със същия лилав цвят, ще рисувам върху устата. Произволна форма. Ще настроя този слой да бъде режим на сливане Overlay. С гумата ще изтрия ненужното. И съм готова и с тази част на изображението. За да видя отново отдалеч, ще избера лупичката и ще кликна на бутон Fit Screen. И накрая, нека да видим на цял екран изображението. Това е първата част от вебинара. Готови сме да запазим нашия файл. В менюто Файл ще изберем команда Save As. Запази като. Първо, от опция Save In може да определим къде да запазим нашия файл, в коя папка. След това от File Name ще изберем име на нашия файл. Например, упражнение 1. От формат под името ще изберем формата, който в случая ще бъде JPEG, тъй като слоевете няма да ни трябват в последствие. Ще припокрием слоевете. Избирам си JPEG и с бутона Save или бутона Enter потвърждавам и Photoshop ще запази направени от мен файл с промените върху него. Тъй като имаме доста слоеве, това може малко време да отнеме, защото Photoshop ги припокрива един към друг в момента. И когато Photoshop е готов, ще ни покаже един прозорец с опциите на JPEG. Тъй като искам максимално качество, с плъзгача ще го преместя до самия край, който е 12. Максимум качество. Потвърждавам с OK и когато потвърдя, новият файл ще бъде запазен в моя компютър. Изчакваме да запази. И когато съм готова, мога да затворя този файл с хиксчето и Photoshop ще ме попита, желая ли да запазя файла с тези слоеве. Тъй като не искам това в момента, ще дам опция не. Сега отново от меню Файл, Open, ще отворя второто изображение за днес. И какво виждаме в това изображение? В панела с слоевете отново имам два слоя, като слоя с фона е изключен. Ще си го включа от окото, за да е активен. И ще прекръстя Layer 1, кликвам на името, с името фон. Потвърждавам. Ще кликна на горния слой и ще го прекръстя обект. Потвърждавам и това име.
От това изображение ще направим сега колаж. Тоест, ще добавим общо 3 обекта към него и ще си ги отворим тези обекти едновременно. От меню файл, команда Open, ще избера първият файл, който е този, и с контрол ще избера втория, който е този. Накрая ще отворя и последния файл. С командата Open отварям двата файла и мога да си ги разгледам по-отделно. С инструмента за местене Move Tool кликвам и влача към първият файл. Този файл мога да го затворя вече. Кликвам на другия файл, кликвам с Move Tool, провлачвам и пускам в новия файл. Тъй като горния слой е много голям като размер, за сега ще го направя невидим. Ще активирам долният слой, като кликна на него и ще му дам команда Edit Free Transform. Тъй като ако сега започна да правя трансформацията, Photoshop няма да ми запази пропорциите, с бутонът Запази пропорции, Maintain Aspect Ratio, когато кликна, където и да провлача мишката, ще се запазят пропорциите. Ще смаля изображението колкото преценя и ще го преместя там, където желая да бъде. Когато съм готова, потвърждавам с Enter или с отметката. С лупата Zoom Tool ще увелича изгледа и след това ще преименувам слоя на лула. Потвърждавам. Ще избера гумичката отново и ще изтрия там, където преценя, че не желая да се вижда частта от този слой. Готова съм с този слой. Отивам на лупичката и ще дам команда Fit Screen. След това ще си активирам горния слой и ще го направя видим. Отново ще задам команда Edit Free Transform. Ще задам да се запазят пропорциите и ще кликна и ще влача навътре, за да смаля размера на слоя. Когато го наместя, ще потвърдя с Enter или с отметката. След това ще затворя този файл, вече не ми трябва, и ще отворя с файл Open, последният файл за днес, бутон Open, с инструмента за местене Move Tool, ще кликна на него и ще го провлача настрани до другия файл. Ще затворя отворения файл с пушека. В случая обаче искам пушека да бъде черен, а фона да бъде бял. Т.е. противоположно на това, което е в момента. От меню Image или изображение, команда Adjustments настройки, ще избера Invert или обръщане на цветовете. Вече фона е бял и пушека е черен. След това ще слея този слой, белият цвят в него, с режим на сливане от Normal на Multiply. От меню Edit, Free, ще променя размера на този слой, като запазя пропорциите.
В режима за трансформация също така мога да завъртам слоя. Като сложа мишката на някой от краищата, кликна и провлача, ще определя кой да бъде завъртян слоя. Ще си го наместя хубаво. И когато съм готова, ще потвърдя с отметката. Тъй като горе се вижда края на самия файл, с гумата мога да изтрия тази част, така че да не се вижда. Също така мога да се отърва от тези дребни детайли тук, тъй като не ги искам в изображението. И ще кръстя този слой пушек. Ще кръстя долния слой шапка. Ще кликна на слой пушек и ще дам десен бутон и команда Duplicate Layer. Потвърждавам с OK. От меню Edit ще дам команда Free Transform. И този път, без да запазвам пропорциите, ще кликна и ще провлача нагоре. След това ще дам десен бутон и ще избера команда Warp или изкривяване. С всяка една от тези помощни форми мога да определя колко да се изкриви и в каква посока изображението. Когато съм готова, потвърждавам с отметката. Тъй като искам този слой да е по-малко видим от първия, ще направя opacity от 100% на около 50%. Когато съм готова, потвърждавам с Enter. И накрая ще приложа филтър върху цялото изображение. В панела с слоевете ще избера бутона за настройки. Ще приложа настройка Gradient Map, градиент между два цвята. С този прозорец, който се показа, мога да определям цвета на сенките и на светлините в изображението. Ще настроя тези два цвята, като кликна върху градиента. Ще преместя и този прозорец насам и ще избера градиента от оранжево към лилаво. Ще потвърдя с OK. С бутон Reverse мога да определя дали искам да бъдат оранжеви сенките и светлините или да бъде обратното. В случая сенките са оранжеви, светлината е лилава. Ще запазя тази настройка и ще затворя хиксчето, показва се прозорец. След това ще настроя този слой на режим на сливане от Normal на Difference. И накрая ще променя opacity на слоя по лично усмотрение, колкото преценя. И когато съм готова, потвърждавам с Enter. И сега ще запазя и втория файл. Отивам в меню Файл и ще дам команда Save As. Ще избера името на файла, който ще е упражнение 2. Формата на файла отново ще бъде JPEG. Кликвам на него и с бутон Save запазвам. Отново искам максимално качество, затова ще потвърдя с OK. И съм готова вече да затворя този файл. Photoshop ме пита, желая ли да запазя слоевете. Отново не желая да ги запазя. И сега, ако дам от меню файл команда Open,
мога да намеря двата файла. Ще си ги отворя едновременно, като ги маркирам и дам Open. Ще изчакам малко да ги зареди програмата, тъй като са два веднъж. И както виждаме вече, всички слоеве до сега са само в един слой, тъй като изображението е JPEG. Ето го първият файл. И с това сме готови и съм готова да отговоря на вашите въпроси от вебинара, от това, което правих.